Николай Молов. We are shooting for Belgrade Games. Category is men advanced. So now the equipment. We have a roller. Okay. Rope climb. DB 20 kilos. And box. Старт финалната линия. And clock. И ще имаш старт финалната линия. Не забравяй да минаваш през нея. Накрая. Бас! Аз трябва да почна да взимам пари за записване, бе. Готов ли си? Да. Добре. Айде. 10 секунди. Почваме 20 пуш преси. Айде, момче. 3, 2, 1. Айде да работиме, давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Айде кутия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, айде последно, 20. Браво! Айде, хващай дъмбелите. Хубаво заключи лактите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Чудесно. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Чудесно. Айде пак, какво заключи лактите? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, айде 6, 7, давай, 8, 9, айде последно, 10. Браво. Айде. 1, 2, 3, дай Ники, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, последно 20. Айде, клеко.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Айде. Айде, момче. Супер! Много добре! Браво! Дай, айде, разпирай, стиски зъбите. Айде, можеш. Дай. Чудесен си. Дръж това темпо. Айде, можеш един път само. Дай. Супер! Браво! Айде! Разтръскай малко и пак. Три, 2, 1. Айде, хващай. 1, 2, 3. Давай. 4. Дай, момче. 5. 6. Давай. 7. 8. 9. Давай. 10. Айде, момче. 11. Давай, айде. 12. Айде, справиш се. 13. 14. Дай, момче. 15. Супер. Айде. Айде, подхващай. Дай. Айде, момче. Айде на 6 минути. Айде. Аре, Ники! Аре, момче! Аре, стискай зъби, това е краят тук, айде! Браво! Така. Айде, глътни 5 секунди въздух. Няма за кола 5 секунди. Падай, те ще падат, да бъдеш въздух. Айде. Айде! Почвай. Хубаво допирай гърдите. 1. Дори още малко дъмбелите. 2. Айде, момче. 2. Давай. Айде. 3. Айде, момче. 10 бройки са. Айде, справяш се. Айде. 4. Супер. Айде, още 6. Добре си, дишай. 5. 6. Аре, момче. Айде. 7. Айде, още 3. Давай. Айде. Айде, момче. 8. Айде, последни 2. Падаш. Давай. Айде. 9. Последно. Айде, момче. Айде. Последно. 10. Браво. Супер си. Айде. Айде, почвай. Айде, 100 бройки са. Почвай. Айде. Стига с почва. 10. 20. 30.
40. 50. 60. 70. 90. 5, 6, 7, 8, 9, 100. Браво! 9.35. Браво, бе! Мъка. Браво, 9.35. Dumbbells. Box and Nikki Dead.